Цяла година как не се умори, бе, момче? Няма как, чичо Петре. Това е изкуство, иска жертви. Ти знаеш ли как е започнал един Луис Армстронг, например? При това негър и то в Америка. Но трябва веднъж да се започне. Какво започва, бе, момче? Аз ти говоря за спиране. Ти тумба-лумба. Ти го вече. Тумба. Но това е музика, чичо. Само, че не мога да усетиш. Да я почувстваш. Каква музика, бе? Да ти пикам на музиката. Така не. Така вече ще се скараме. Нямаш право да обиждаш. Не мене. Музиката нямаш право да обиждаш. Всеки, който не разбира, и бърза да пикае. Гоше? Няма Гоше. Аз всичко съм фърлил там, а ти пикаеш. Ех, чичо. Гоше, не може ли тая работа малко по-тихо, бе? Не може, чичо. Има тихи места. Пиано. Обаче има и силни, форте.